не е тук. Последно от неговото уста чух 36 000 българи, едва 36 000 от тази криза получават месечна социална помощ, която като престъпници някои си отработват с обществено полезен труд и накрая като го сметна на 15 дена по 4 часа на ден се оказва, че те работят под минималната работна заплата, при това без да има защита от Кодекса на трудов закон. Когато говорим и за защита на децата, би трябвало държавата, тъй като ние още преди 2 години сме внесли предложение от името на КТ подкрепа, вече не съм там, Министерството на труда и социалната политика, което потъна, някъде потъна, да защитиме децата от експлоатация на труд. Трудовата експлоатация на деца в България е много разширена и така доста добре се слага един капак да не се вижда. Последните официални данни, които ги има в Министерството, са за 470 000 деца, които са в сектора на услугите, най-вече експлоатираните деца трудово са в киното, телевизията и индустриите, които забавляват всички по барове, вариатета, нагоре-надолу и както и да е. Имаше документи, накрая какво се оказа, трябваше, докато беше господин Тоти Младенов още шеф на инспекцията по труда, с него да даваме обяснение пред прокурор, защо сме правили проверки на един работодател. Работодателите бързо, организациите им сложиха капака отгоре. А какво се оказва? Ние искахме чисто и просто за експлоатация на детски труд, член 192 от наказателния кодекс, да бъде променен. За експлоатация на детски труд наказанието е до 6 месеца затвор или глоба до 300 лева. Примерно за 5 кутии цигари може да разпънат някой насред улицата, там, да го фърлят по кълта, да му дадат 10 години затвора, но за експлоатацията на деца. Сега вие, които се опитвате да ни убедите, че защитавате някакви права на децата, дет не си мръднете пръста 3 години да промените нещичко и да накажете всичките тези виновници, за които имате документации, се оказва, че ни обвинявате нас, че не можем да си гледаме децата и вие ще ни определяте кое е било полезно, как да не ги вземете и как да не ги вземете. Ама ще ви кажа нещо друго сега. Моите страхове какви са, лично моите страхове. Тъй като аз към всички правителства имам някакво позиционно отношение и си мисля, че утре по някаква причина с 2 тонуса, които вие едва ли не ги легализирате тия тонуса. Вие ги легализирате. Уж ще вадиме хората от държавна сигурност доносници, а в същото време вие предизвиквате българина да стане доносник. С 2 тонуса и аз после трябва да доказвам, че нямам сестра. Това е престъпно отношение с това на българските граждани. На кое да ви вярваме? Ние сме граждани, аз говоря тук като граждани, не като синдикалист, не като представител на няколко граждански дружения. Вие просто, когато си пускате пиарите да атакуват социалните мрежи заради готвени протести и недоволства, поне хванете и прочетете хората какво споделят. Защото в края на краища обществените отношения се уреждат по желание на хората, а не по желание на корпорации, на политици и на някаква мутроолигархия, която тук се опитва да ни вземе последното, което ни е останало, нашите деца.